Промени в закона за предучилищното и училищно образование предвиждат деполитизация в системата. От Синдикат Образование към КТ Подкрепа смятат, че по този начин ще започне един необходим дебат за правилата и изключенията в политическата дейност на учители, директори, началници на РУО, експерти и министри. И до сега училището е институция, която е надпартийна и политическата дейност беше забранена. Но ние сме свидетели на много случаи, когато и директори, и началници на РУО, и отделни учители са изразявали публично своята позиция, работили са за определена политическа партия. И за това този закон, според нашия синдикат, трябва да намери място с промените, които се предполагат. Така че е добре да се уточнят тези граници, за да знаят и учителите, и директорите, и началниците на РО какво могат да правят и до каква степен е допустимо това, което правят. Според синдикалистите, за да има ефект от законопроекта за деполитизация в образованието, трябва да спрат политическите намеси при назначаването на директори и началници на РО. Всички знаят, че не може да се заеме тази длъжност, ако нямаш подкрепата на някоя политическа или на няколко политически партии. Другият проблем, това е мандатността на директорите. Това, ако се случи, е нещо много хубаво, защото директорите ще знаят, че като тяхното, ще знаят, че ако тяхното управление има определен мандат, те ще работят още по-усърдно и по-отговорно. Също е важно да се регламентира ценз и управленчески опит за бъдещите директори. Освен това, синдикатите настояват да участват в атестационните комисии за учители и директори.